Какво бих искал да знам преди първата си работа? Колко много може да ми помогне семейството ми? Подкрепата от близките може да промени всичко. Нека разгледаме 3 прости начина, по които семейството ви може да ви помогне. Първо, говорете за целите си заедно. Седнете на семейна вечеря и си поговорете за мечтите и желанията ви за кариера. Ще се изненадате колко е полезен един такъв разговор. Следващото, подгответе се за интервюта като екип. Упражнявайте се с типични въпроси за интервю, докато вечеряте. Ролевите игри могат да намалят притеснението и да ви дадат увереност. И не забравяйте, празнувайте успехите. Независимо дали е нова работа, повишение или дори добре написано CV, споделянето на тези моменти сближава всички и ви мотивира. Затова бъдете опора. Вашата подкрепа може да е тайната съставка за успеха им. Абонирайте се за още съвети и вдъхновение. Ще успеете и те също.